малко донейт. И сега в четвъртата част ще покажем малко фарм атаки след войната. Обаче първо да видим новата война. Ето го противника. Да го разгледаме. Пак арабчета, иранци. Соня вика, че не са араби иранците, но не знам кое има предвид. Нека разгледаме първия и втория базите. Добратаха десетка. Доста развит. Достаъпове има. Ще едем бой. Да видим втория. Този е малко по-назад, няма инферно. Малко е без деф. За тъха 10. Но пак има по валката е макс. Нека да видим и следващия. Макс тъха 9. Тази е по-слаба. Четвъртия и петия вече са по-слаба, но първите са много мощни. Тази война е под въпрос. Нека видим деф. Какво сме подготвили. Вайде е сложил балони и бебе дракон. Тук само балони, тук е голем. За валките, надолу вече дракони. Да видим последните. Последните валки. Мак. Валка, бебе дракон. Бебе дракон, валки. И тук имаме валки. Нагоре дракон. Това е. След войната се опитах да ферме. Даже буснах мините, обаче не се получи. 9 атаки, 4 фейла. Ето ги. Фейл. Тук начало малко потръгнаха нещата. Даже тук първата атака направо си е фейл. Бомбите не можа да го пусна, като трябва да се изглежда всички вътре. Фейл. Не можа да се изглежда. Не пеки ни. Стъгнаха да обикалят. Около. Това са другата другата за Dark Mode блоквана просто. Беквана и трета другата с нещо. Ще трябва, може би трябваше на една пека да пусне там. Аз да пуснах на едно всичко. Просто... Пак фанах звезда. За бонус. Това е отвик фарма. Тук малък подарък за Коледа, с чиято помощ си пуснах царицата и няколко стени. Доста ефтини стенички. Доста добра атака за фарм на Мартин. Да видим как е поступил. Проверил е замъка и веднага е пуснал гига на 4 часа. После доста хаотично е поступил. Стреля отзад, но тук е пуснал варварите. Един хок на Теслата. Горе е пуснал един дракон. Втория дракон на 10-11 часа. Гига вече се справя и с ракетите. И приключва с доста добро зафармяне на ТХ-7. Толкова много ресурс да хване. Може би е буснал всички ресурси. Човек. Сега ще ви покажа фарм атаките на Соня. Но първо какво си говорихме в клана с нея. Така. Местим надолу. Малко се сладим.
Броиш ли си ги? Да. Трудно е да се пускат така единици, но се получава. Сега да видим атаката. Доста добра атака, само че не е много ресурс. Тръгва с гигантите, отзад маговите, царя. Пуска малко в страни критиците. И вече навлиза в центъра. Доста хилове използва, въпреки че не са много удачни за инферно. По-добре да използва един-два фриза за замразяване. Посъветвах я да видим дали ще го използва. Тя още не ги е лъпнала даже фриза. Доста е лъпнато това ТХ-10 и тя успяла с гигмак и картици да му вземе почти 90%. Браво! Сега да видим една моя атака за фарм. С Бенджи я направих и я пуснах тук да я видят. Касичка. Не можах да го взема целия, но просто вземах доста ресурс. Тръгнах отгоре, защото видях, че там стените са по-лесно преодолими. Първо проверих замъка, естествено, с един варварен. Пак пускам бомби. Те тръгват на съвсем друга посока, вместо да влязат вътре. Има кулата ги уби. Тук е голяма бомба. Тук със сетни сили се опитвам да измъкна още малко златце. С последните стрелци и гоблинчета и хващам още малко злато. Въпреки че това не е много важно на боен акаунт, но пак за да се ръпнат стените е нужно. Елексира е по-важен за да победите в лабораторията. Сега да видим втората атака на Саня, която е доста по-добре. След разговора, който направихме, тя промени доста от стратегията си и имаше плюс това и късмет да намери такава каса. Да видим. Тръгва с гигантите. Първо джумпа пуска. На 9 часа пуска картиците, отзад маговете, валките. Царя пуска, царицата и царя тръгва надолу. Не знаем защо. Бойлерите се врязват в центъра. Тъй като къщака заминава. Много добра комбинация са бойлери с царицата. Накрая остава Дарк. Доста добре ви запазил, но цялата база пада. Добър ресурс. Ето това е фарма, който направих след войната и напълних складовете
ресурс. Ами няма да коментирам тази атака, тя е доста ясна. Ще направим навърна сметка, че войната можеше и да бъде 100%, ако бяхме положили малко повече усилия. 2 звезди не ни достигнаха. Сега, ако направим сметка, не е само Люб виновен, все пак се случва в Ел, но трябваше и надолу да се покрият. Но бихме. В края на краищата победа. И то 15-та поред. Тук светкавиците искам даъпна. Сигурно 3 дена са. Знам, че са 1 милион. И аз го имам ресурса. Но първо бомбите ще пусна. За да се апгрейд. Какво ми попадна на тръстачката? Точно това ми трябва за запълване на складовете на ресурса. Макар че ТХ7 изоставил си базата и аз с минимум ресурс с няколко стрелички ще му взема доста от ресурса в мините и колекторите. Късмет. И с това се приключва фарма Бенджи. Ами, това е накрая вече. Четвъртата последна част. Ако са ви харесали, харесайте ги и 4-те части. Изгледайте ги. Вижте дали има нещо полезно за вас. Има стратегии, тактики. Ако искате, коментирайте. Ще се радвам на добри коментари. Може и критики, за да знам къде да изгладя нещата, ако нещо не е както трябва, за да правя по-добри видеа. И това е от мен. Довиждане. Ще правя и други видеа. Чао!